Здравейте с още от деня. Актуални разговори и коментар по горещи теми ви предлагаме и днес. Ето кои са гостите. Българският спорт в края на мандата и преди Олимпиадата в Токио. Гост в студиото – министър Красен Кралев. И още. Кой носи отговорност за трагичния инцидент с починалото дете в столицата? Коментар на бившия заместник кмет на София – Иван Сотиров. Спортният министър Красен Кралев вече е в студиото ни. Здравейте и добре дошъл. Няма как да не започнем с ЦСКА. След отказа на Гриша Ганчев и на Юлиан Инджов от отбора, това значи криза в един от грандовете на българския футбол. Вижте, днес следим с изключително голямо внимание и с тревога това, което се случва през последните 24 часа в ЦСКА. Знаете, че когато има такива сътресения в най-големите спортни клубове в страната, Левски и ЦСКА, винаги това се отразява на огромен брой български граждани. Така че ситуацията е напрегната и бих казал неприятна. Точно в момента, в който чакахме на ръководството на ЦСКА да финализира и да подпише договора за учредяване на съвместно дружество, с което да се инвестира на стадион Българска армия, в този момент се случва този катаклизъм в ЦСКА. Аз не бих се искал да се ангажирам още с категорични коментари преди да съм се чул лично с собственост. При всички случаи следиме процеса изключително. Ще се обадите ли на Гриша Ганчев вие или очаквате той да ви потърси? Не, няма значение кой много ще се обади. Ние сме в отлични взаимоотношения. При всички случаи ще се опитам да разбера какви са техните планове. Както казах, ние сме в... Трябва да ви оправят микрофона, колегите. Да. И до тогава аз само да кажа на нашите зрители, че днес разговарях с господин Ганчев. Той не прие да участва в нашето предаване, за да коментира какво се случва точно в отбора. Затова ви попитах дали и вие вече сте разговаряли с него. Не съм, но при всички случаи ще разговарям, тъй като, както ви казах, ние сме в финалната фаза на учредяване на съвместно дружество, така че имаме желание час по-скоро да разберем какви са намеренията и на собствениците, и на клуба от тук нататък. Така че очакваме развръзка в следващите няколко дни да видим какво ще се случи с клуба. При всички случаи, кратко по тази тема. Неприятна ситуация, но се надявам, нали, по най-добре да се излезе от нея по най-добре възможен начин. Преди да преминем към политическите теми, последно, държавата ще спаси ли този отбор? Ще направи ли всичко възможно да спаси отбора? Така поставяне на въпроса, държавата, нали, няма как да се ангажира пряко с спасяването на дарен отбор. При всички случаи ние правим всичко възможно да подобряваме спортната инфраструктура, ще имаме възможност да говорим и по-нататък предполагам вашето предаване за това, но нека да видим първо какви са намеренията на собствениците и тогава ще коментираме, нали, какви са възможните изходи от тази ситуация. Ще водите ли министър Кралев листа на ГЕРБ и къде? Вижте, това дали един министър ще води листа и дали ще бъде номиниран е оценка за неговата работа през мандата или мандатите, през които е управлявал и е ръководил дареното ведомство. Аз при всички случаи знам, че има... Нали, приключиха при нас номинациите за кандидати за народни представители. Номиниран съм от моите съграждани във Варна, номиниран съм и от структурите на ГЕРБ в Русе. Очакваме окончателното решение вече на изпълнителната комисия, на ръководството на партията по какъв начин ще бъдат подредени листи. При всички случаи това ще е огромна чест за мен да имам възможност да защитя пряко политиките, които сме изповядвали, сме защитавали през последните години. Вие сте отдавна в политическите битки, така да кажа. Явявали сте се не на едни и на два избори. Може би в Русе проблемите са повече. Там може би е по-престижно и по-силна битката, по-голяма битката, която можете да проведете. Не бих казал, във всеки град си има специфика, всеки район си има специфика, но в края на краща важното е да, пак казвам, да защитиме. Това не са регионални избори, това са национални избори. Най-важното е да имаме възможност да защитиме
политиките, които, нали, които сме защитавали и сме, сме работили през въпреки, че не са местни избори, помним всички, че на местните избори в Русе ГЕРБ претърпя загуба там, защото имаше и някакво разклащане и в организацията, местната организация. Тя издигна един кандидат, наложи се ръководството на ГЕРБ да подкрепя друг кандидат. В крайна сметка не беше много устойчиво представянето и добре представянето там. При всички случаи бъдете сигурни, че навсякъде ще излезем един и по-сплотени от всякога, за да може да... пак казвам, да защитиме политиките, по които сме работили през последните години. Смятам, че където имало противоречие, те отдавна са преодолени. В момента съвсем спокойно всичките структури страната работят по предизборната кампания. Вие станахте ли член на ГЕРБ вече? Идентифицирате ли се с партията? Да. От кога сте член на ГЕРБ? Преди няколко години. Сега влизате в битка. Съвсем нормално е, след като толкова време аз съм министър от, нали, предложен от ГЕРБ и работя с моите колеги. Съвсем нормално е да стана член на ГЕРБ. Това да членувам във Варна, в район на Приморски. Така че... Така влизате да. И в тази битка. Ако се опрем на прогнозите на социолозите, господин Кралев, в парламента ще влязат 6 до 7 партии и няма да може да се състави еднопартиен кабинет. С кого в коалиция би управлявал ГЕРБ? Вижте, вече имаме опит в работата и в коалиция. Най-важното е в момента ние да се конкретизираме върху коментарите на конкретните политически формации, които биха влязли и не биха влязли. Най-важното е залогът на тези избори, който е много голям. Това е именно Европейския път за развитие на България, който е олицетворяван от ГЕРБ и от нашите политически партньори и коалиционни партньори. Ние излъчваме стабилност и предвидимост. Управлението на ГЕРБ е гарант за финансова и икономическа стабилност на страната и това смятам, че една отличителната характеристика е в нашата политика и в това, което предлагаме на нашите сънародници. Безспорно е, че България постига икономически напредък и финансова стабилност. Това го признават не само нашите чуждестранни партньори, но го признават дори и нашите критици и опоненти. Да, от другата страна имаме традиционния ни опонент БСП, който не бих казал, че се намира в най-добрата си коалиция. Една партия, която трудно преодолява в момента вътрешно организационните си конфликти. Колко ще е разликата, между вас и БСП? Не бих искал да се ангажирам с конкретни цифри. Това е работа на социолозите. Ние в момента трябва да обърнем внимание върху нашия отчет пред народа за свършеното до момента. Това ще бъде и нашата кампания, защото отличителната черта или отличителната характеристика в нашето управление, това е градежа и стабилността. Нещо с което нали, така ме съмнява да се похвалят някои от опозиционните формации, които виждаме създаването на нови коалиции с неясна политика, агресивно поведение. За кои коалиции говорите, господин Кралев? Според мен не могат да участват в градежа на модерната икономика на страната. И не е ясно дали имат кадрови потенциал да се включат в управлението на страна. Назовете ги тези партии и тези коалиции, с кого ГЕРБ не би управлявал? Така да ви задам въпрос. Не може да коментираме в момента с кого би или с кого не би управлявал. В момента сме в ситуация, нали, на предизборна кампания. Пак казвам, най-важното е ние в момента да защитиме тези политики, нали, които сме, нали, проповядвали, по които сме работили през последните години. Най-важното е да си покажем отчета пред народа за свършеното до момента. Аз съм убеден, че във всяко едно населено място има по няколко построили или обновени обекта, които са били жизнено необходими на хората. Това е нашата визитна картичка, това е нашата Вашия отчет е в областта това, на спорта. България ще продължи в по-стабилния път на просперитета, който има през последните години. Вашия отчет е в областта на спорта. Какво, ако се обърнете назад по време на този мандат, кое успяхте да направите добре и къде имате още дефицити, които установявате? Вижте, ние свършихме огромна работа. Разбира се, че във всяко едно от направленията, в които сме работили, има какво да се желая. Просто
физически времето не достигна да се изпълнят до край всички набелязани цели, като се надявам, че ние ще продължим и през следващите години в тяхното изпълнение. Разбира се, с огромно задоволство, нали, отчитам това, че приехме през последния, пред миналия мандат, напълно нов закон за физическо възпитание и спорта, който отговаря на потребностите на спортните федерации и на спортните клубове, отговаря най-точно на модерните изисквания, нали, и актуалните проблеми, нали, на спортните организации в страната. Успяхме да направим един много сериозно увеличение в финансирането на спортните федерации и на клубовете. Два пъти се увеличиха средствата, които отделяме за спортните клубове. Там именно смятам, че е най-хронично недофинансираната част от българския спорт. Именно местата, където се работи най-много с подрастващи, там, където се куват бъдещите шампиони. Повече от 20 години бяха получавали увеличение на средствата. Успяхме в края на година да ги увеличим с 30%. За 2021 година ги увеличихме двойно. Смятам и през следващите години това да бъде така основна част в нашата политика. Разбира се, огромна гордост за нас са инфраструктурните проекти, които направихме. Над 500 милиона се инвестираха по време на трите правителства на ГЕРБ, се инвестираха в спортна инфраструктура, която стана неузнаваема. Често това строителство, министър Кралев, не искам да се фокусирам върху грешките, но често това строителство, за което говорите, е съпроводено с забележки, че на места, на които особено не са необходими толкова големи спортни бази, те се строят по села понякога, по малки градове, а пък в същото време се изоставят обекти, които са нужни. Например, комплекса Червено знаме. Сега ще ви кажа, нали, ще го коментирам с най-голямо удоволствие. Значи, когато ние започнахме работа, спортната инфраструктура беше в тотална разруха. Нали си спомняте, че нямаше нито една годна за международно състезание зала. Още през първия мандат направихме арена Армеец. Оттам вече успяхме да домакинстваме на фантастични състезания, които никога не бихме мечтали да имаме в България, ако нямаше такава зала. Веднага след това, наред с новите зали, в Русе, Пловдив, Шумен, арена Бургас, която се завърша, ние сме инвестирали в над 100 обекта, тренировъчни зали, съоръжения, стадиони. Имаме реконструирани 10 многофункционални зали, 11 стадиона, 4 тренировъчни стадиона за футбол, 13 игрища за мини футбол, 7 закрити лекоатлетически писти, 6 открити лекоатлетически писти, 5 зали за вдигане на тежести, 5 зали за борба, 6 зали за бокс. Това е огромен обем работа. Над 100 съоръжения бяха направени само през последните 5 години. Това така е наистина, че без никакви забележки за качеството на ремонтните дейности, които сме извършвали в нашия сектор. Разбира се, че има и недовършени обекти. Разбира се, че трябва да се реконструира Червено знаме. Разбира се, че има стадион Академик, в който да се направи един дом за леката атлетика. Разбира се, че виси ангажимента и за стадион Септември. Това са само обекти в столицата. Има десетки такива по страната. Но съгласете се, че повече от 30 години, когато не е забит един пирон в спортната инфраструктура, все от някъде трябва да се започне. Не може в рамките на година или две с магическа пръчка да оправим абсолютно всички бази. Кажете за Червено знаме. Има ли някакви срокове, които... Вижте, нали, аз не знам, защо се хванали точно за Червено знаме. Защото стана има и други такива обекти. Работи се. Трябваше да започнем от някъде. Ако бяхме започнали преди 4 години с Червено знаме, сега щяхте да ме питате какво става с Зимния дворец, какво става с зала фестивална. Ами първо започнахме от там. Първо започнахме от тези зали, които смятаме, че са приоритет. Защото леката атлетика 11 години нямаше дом, нямаше къде да тренират на закрито. Разбирам, Зимния дворец е единственото подобно съоръжение в България. Това са ни били приоритетите. Оправяхме басейн на Спартак, който също беше в окаяващо състояние, беше задлъжнял, не можеше да се менажира от столична община. Всички тези неща са реално свършена работа. Ще дойде и през следващия мандат времето и на стадион Академик, и на Червено знаме, и на стадион Септември. Ще дойдете ред и на много други обекти, на плувните басейни. Примерно в България изоставаме с спортната инфраструктура в плуването. Наваксахме през последните години в леката атлетика, в залите, които ви казах преди малко, бокс, борбата и спортове, които носят традиционни успехи на България. Лично аз искам да направим още една
тренировъчна зимна парзалка в София, защото наистина не може зимни спортове да прави само с две съществуващи парзалки. Така, на този фон, министър Кралев, вие казвате, да, много средства са вложени в инфраструктура, доста средства са дадени на федерациите и на този фон последният златен медал от Олимпиада за България от 2008 година от Пекин. Румяна Нейкова мисля, че го донася за България. Ами сега ще ви кажа, то Как всъщност спортистите, спорта може да капитализира всичко това, за което вие говорите? Целият цикъл в спорта се реализира след един порядък на 8-12 години. Когато ти направиш нови съоръжения, тогава децата почват да ги ползват, тогава те се запалват. Един спортист се прави точно между 8-12 години. Така че, ако преди нас бяха построили и бяха реконструирали тези съоръжения, сега може би щяхме да се радваме на по-големи успехи. Също така имате предвид следното нещо. Много тежка е заблудата, че министерството отговаря за подготовката на спортистите. Федерациите подготвят спортистите. Ние отговаряме за това те да имат условия за тренировки, те да имат най-добрите бази, да имат обезпечено финансиране. Аз мисля, че тази работа сме си свършили. От тук нататък има много неща, които аз виждам, които не можахме да свършим сега, които ще заложим в следващия мандат. Това е реформа в спортните училища. Спортните училища в момента работят по един стар модел, който не е актуален към новите условия. Делегираните бюджети ги поставят в условия на непрекъснат конфликт с другите училища, с останалите спортни клубове. И какво е решението там? Ще ги финансирате целево ли? Готвиме в момента. Има екип, който се занимава, начало с заместник министъра господин Андонов, които се занимават с едно предложение за реформа в спортните училища, което през следващата година, през следващия мандат да изпълним, за да могат те отново да бъдат тая ковачница на кадри, която винаги са били. Говорите така, сякаш и следващия мандат ще бъдете министър на спорта. Естествено, че ние сме длъжни да защитиме, пак казвам, тези политики, върху които сме работили, и ако сме се представили добре, народът ще ни гласува доверие. Аз така или иначе съм амбициран да продължиме това, което сме започнали с моя екип. Имаме ясен план какво трябва да следва през следващия период. Разбира се, че трябва да го представим наред с отчета за свършеното пред нашия народ. Ние трябва да представим плановете си за бъдеще, за да могат да ни гласуват доверие. В този контекст искам да кажа, че разбира се, и работа върху инфраструктурата ще бъде приоритет през следващите години. Разбира Кажете се, че за Олимпиадата в Токио, министър Кралев. Да, какви секунда са вашите очаквания, искам защото да времето изтича? Да, искам да увеличиме още парите на клубовете. Освен това увеличение, което беше до момента, предвиждаме през следващия управленски период да има минимум 200% увеличение на средствата, с които те ще разполагат, освен реформата на спортните училища. Има ли пари в бюджета на вашето министерство за такова 200% увеличение? Токто работи вече на други обороти, има подсигурени средства, така че бихме могли да си позволиме още едно сериозно увеличение на тези средства. Разбира се, трябва да се повиши квалификацията на треньорите, и да се увеличи внедряването на научно приложен ден на спорт. Това са приоритетите, върху които ще работим следващия мандат. Последните 30 секунди са за Олимпиадата. Изкарахме тежка година, заедно с всички останали държави, разбира се, света. Спорта беше една от най-засегнатите сфери. Нямаше много състезания. Спортистите загубиха малко състезателен ритъм. Ще успеят ли българските състезатели? Ние направихме всичко възможно те да получат най-добрите условия за подготовка. Аз знам, че сме много добре подготвени. Желаем късмет да бъдат здрави, да нямат контузии или да заболявания по време на квалификациите, за да може да пратим голяма група спортисти. Имаме големи шансове да се поздравиме с успех на Олимпийските игри, защото наистина имаме подготвени хора. Всички ще са в това състояние, без достатъчно натрупан ритъм от състезания. Но се надявам, че тая работа, която свършихме през последните месеци в условията на пандемията, тези грижи, които положихме за нашите спортисти, да получат най-добрите условия за подготовка, да, те ще се отплатят. Късмет им трябва и повече увереност в собствените сили. Много ви благодаря за гостуването в Още от деня. Спортният министър Красен Кралев в нашия ефир. Връщаме се след малко в студиото и ще говорим за това, кой трябва да понесе отговорността за смъртта на момчето, ударено от ток от тротуарна шахта.
Защо липсват отговори за това, кой е разрешил оголен кабел да бъде положен така, че да създава риск за живота и здравето? Търсим сега възможните причини с Иван Сотиров, който е бивш заместник кмет на София. Здравейте и добре дошъл при нас. Имате ли, господин Сотиров, обяснение за случилото се? Сега, по тази информация, която има, тя е доста оскъдна, за да може човек да дава някакви конкретни виждания по въпроса. Аз мога да кажа каква е процедурата и да, съобразно кажете, това... Как един временен или не толкова временен, постоянен, но малък обект се захранва с електричество и му се раздават разрешителните? Вие имате опит в това. По принцип, оставането на павилиони става предварително... Първо трябва да има утвърдена схема. София е зонирана за различните зони. Има и различни отговорности. След като има утвърдена схема, кой дава разрешението за монтаж на павилиона. И когато се даде разрешение, трябва да има схема за включване. Обикновено павилионите се включват... трябва да има захранване за ползване на един павилион. В някои случаи може да има и към ВИК изискване, но в класически случаи захранване. Трябва да има одобрена схема и трябва да се да има договор с ЧЕЗ. Така че тези, които трябва да има документацията, ако павилионът е законно включен. Така като го видях, поне не ми изглежда на законно включване. Сега някой може да... Не ви изглежда незаконно. Не ми изглежда законно включване. А, не ви изглежда това, законно. Това, че е включен ми малко така да върви кабел по парапет, не е... А облегчена ли е, господин Сотиров, процедурата, когато един обект е временен? По-лесно не, ли се това е процедурата издава за временните обекти? А когато е постоянен обекта, по тежка процедура ли извървява един собственик, който иска да го направи на магазин или някакъв обект, офис? И за постоянният обект са по-сериозни документацията. Там си има... Тоест, можем ли да кажем, че някак си е по-лесно да сложиш временен обект и малко по-през пръсти институциите те гледат, когато си го захранваш с ток, с вода или му правиш други узаконявания? Не, процедурата си е... изключително ясна. Би трябвало и в ЧЕС, и в районната администрация, защото независимо, че в някои случаи нещата минават през управление архитектура и градоустройство, но като цяло в районната администрация трябва да се съхранява документацията и те най-добре знаят дали павилионът е законен, защото той може към един момент да е бил законен, след това да се прекратили да му изтекал договора или да общината да пуснала заповед за негово премахване. Да. Но във всички случаи това не ми изглежда, начинът по който е включен, не ми изглежда... Не е законно и редно. Ще продължим нашия разговор, но нека сега да включим в обсъждането Ивана Йолов. Той е експерт по енергетика и бивш заместник енергиен министър и изпълнителен директор на ЕСО. Господин Йолов, чувате ли ме добре? Здравейте! Да, чувам ви. Добър вечер. Всички институции, господин Айолов, бягат от отговорност. Кой според вас е виновния за смъртта на това 16-годишно момче? Ами, това, че институциите бягат от отговорността, това още повече засилва тази трагедия на това младо момче, което заплати с живота си. Но това показва и на какво състояние се намираме. За съжаление, тази трагедия ще остане за родителите и близките на това момче. А в момента, в изминалите 3-4 дни, наблюдаваме едно безкрайно прехвърляне и писания, които изобщо не отговарят на истина. А това, което ви каза господин Сотиров, аз мога да кажа, че дали ще се захрани електрически временен обект или постоянен обект, процедурата е една и съща. Тоест, на база на пуснато заявление за захранване, в случая ЧЕС, защото това е на територията на столицата, ЧЕС следва да направи предписание как да бъде осъществено това захранване. На базата на това предписание на ЧЕС трябва да бъде изготвен проект, който проект след това задължително се съгласува с ЧЕС, съгласува се с тези, които отговарят за пътищата, съгласува се с съобщенията, изобщо да няма конфликти в кадастъра и инфраструктурата,
през където ще мине това захранване. Господин Айолов, господин Сотиров каза нещо подобно по процедурата, но кажете, нормално ли е този кабел, който ние всички виждаме на кадрите, които и в момента нашите зрители гледат в предаването ни, да бъде закачен с така наречените свински опашки на тази ограда, която е в непосредствена близост до уличното платно? Не, това не е нормално, това е едно безумие, това е некомпетентност, това е... Просто нямам, не мога да намеря подходящи думи да го оценя. Кажете, за съжаление, кажете, да, занижен контрол ли е това или, да кажем, бягство от отговорност, за да се проверява непрекъснато в какво състояние е електропреносната мрежа и как се захранват обектите? Значи, тук има две хипотези. Ако законно са захранени тези павилиони, те би трябвало да минат през процедурата, която вече казах. Проучване, на база на проучване проект, след като се направи този проект, той се съгласува, след което се изпълнява, след което има задължително приемателна комисия. В случая това, което е изпълнено, това е липса на всякакъв контрол, нарушение на всякакви изисквания по отношение на експлоатация. Да. Аз бих казал, че тази прословута шахта, която е елемент от тръбна мрежа, ако е била изпълнена така както трябва, т.е. да има заземление на металната рамка, нямаше да се стигне до този фатален инцидент, т.е. момчето да попадне под крачно напрежение и да загине. Кой е този, който трябва да заземи и който да положи кабелите по начина, по който вие описвате, че е правилно? ЧЕС или някой друг? Ами този, който е изпълнявал тази тръбна мрежа и тази шахта. По всяка вероятност, тази тръбна мрежа и тази шахта са инвестиция на Столична община, която преди няколко години всичко там беше изринато. И пътната настилка, и тротуари, и във връзка с реконструкцията на булеварда, всичко това беше направено наново. Така че инвеститори, тук не може да говорим за частни инвеститори. Инвеститор е Столична община. Разбрахме ви. Дали Столична община след това е предала тази тръбна мрежа на ЧЕС, това вече документално може да се види. И въпрос на разследване на прокуратурата, която започна работа. Господин Айолов, много ви... И компетентност на вещите лица. Много ви благодаря за това ваше мнение. Продължаваме разговор с господин Сотиров. Господин Сотиров, вие имате опит, защото сте бил районен кмет. Как се проверяват тези обекти? Как се прави последваща проверка? Има ли такава практика въобще? Не само за това как се присъединени към електропреносната мрежа. За всичко. Значи няма физическа реална възможност да се контролира всичко. Въпросът е към момента, както се обясни тук. Когато се приема обекта, когато се пуска и когато се съгласува, всичко да отговаря на закона. Оттам нататък отговорността е на собственика и на ползвателя да поддържа нещата в този вид, в който са узаконени. Сега, дали някой се отклонил от процедурата, дали някой е допуснал този обект да бъде свързан без да се спазят изискванията, защото има и такива хипотези. Някой може да не се е съобразил, просто обекта така да е включен, да е пуснат, но във всички случаи, аз само с едно не съм съгласен, което се каза, павилиона, доколкото виждам, той е частен павилион. И свързването към ЧЕС е отношение между ЧЕС и собственика на павилиона, той, който го е поставил и който го е включил. Тук не виждам някаква общинска инфраструктура, която да е изграждана от общината специално за този павилион. Ние показахме и в новините, нашия екип не успява да се свърже с собствениците, дано прокуратурата успее да го направи. Големият проблем е, че тези собственици в много случаи, особено понеже изтече информация, че този павилион може би е незаконен и за него е пусната заповед за премахване, те обжалват тези заповеди, крият си изобщо много тромава процедурата и това също създава много голям проблем. Облекчаване на процедурата, това е, може би, да има по-бърза ефективна процедура. Това, което вие казвате. Аз съм имал проблем, защото съм бил и районен кмет с такива павилиони. Някой път съм се принуждавал, за да действам бързо. Дори не пускам заповед да обжалват.
слагам предизвести и премахвам с рисковете след това да водят дела за някакви щети, които са претърпяли. Да, някой по-смели път да бъдат районните кметове, това е изводът от нашия разговор. Ами не е хубаво да се принуждава да действат благодаря по този начин, но ми се е налагало и така да действам. Благодаря ви, да така проблем. Завършваме. Останете с последния печели. Довиждане от нашия екип.